Асен и Самуилка, заедно с нашите родители Иван и Динка, имаме удоволствието и радостта да ви поканим на нашия годеж, който ще се състои на 18.07.2020 в 2 часа пред домът. За нашето настроение ще се състои оркестър Карабе. Амари боли най шужи евала мазала емала саре пелена и най шужи боли амениси евала мазала.